открили ли тогава? Ние благодарим, че ви се отзовахте. Сега можем да седнем и ще открием нашето предимство, като чуем изпълнението на една хубава песен. За което ти си казал, че ще настаниш името си там,
за да слушаш молитвата, с която слугата ти се моли на това място. Слушай моленията на слугата си и на людите си Израиля, когато се молят на това място. Да, слушай ти от местообиталището си, от небето, и като слушаш, бивай милостив. Сме се събрали, за да изкажем нашата сърдечна благодарност и вълнение чрез едно посвещение пред Теб, за това, че Ти си направил възможно да бъде осъществено строителството на Твоята църква тук. Благодарим Ти за усърдието на тези майстори, които си избрал, за да представят пред нас тази прекрасна сграда. Моля Те, Господи, Ти да я осветиш с Твоето присъствие и Ти да направиш, щото да бъде молитвен дом на поклонение, слава и благодарност на нашият Изкупител Исус Христос. Моля Те, докосни се до тези сърца, които са тук чрез слово и песни, и помогни всички да разберем за великото изкупление, за великата цел, която се поставил на нашата земя, за спасението и за вечната участ, която може да получи всеки един от нас, който повярва в Тебе. Оставаме всичко в Твоите ръце и очакваме Твоето присъствие, Твоя дух и Твоите ангели да извършат онова, което е необходимо, за да отдадем слава и благодарност на нашия Спасител. В името на Исуса попросихме това. Амин. Амин. Нека седнем.
празни. Съжалявам, че не направих по-голяма църква. Може би с 100 места трябваше да бъде по-голяма, за да може днес всички да седнат, но прощавайте. Всяка птица се стреми да съгради свой дом. Всеки странник жадува да се върне в бащиния си дом. Твореца е вложил това чувство да имаме домове на този свят. И най-скъпото място е нашия дом. Вярващите хора, скъпи приятели, и те винаги мечтаят и искат да имат дом, където да се срещат със своя Творец и Създател. Ще спомена само бегло в Библията за някои личности, които мечтаяха и първата им мечта и осъществяваха в своя живот да имат място за среща с Бога. Първата личност, която четем, че осъществи тази насъщна нужда, това е Ной. Ной след потопа веднага е издигна в Битие 8 глава, не се докладва, и издигна олтар, за да има място, където се среща. Цялата наша планета беше опустошена, но той първата работа, която извърши, да издигне място за срещане с Бога. Олтар. Дом за срещане. Четем за патриархът Аврам, при мамривите дъбове също издигна олтар и на много места този патриарх издигаше олтари за среща с Бога, място за среща с Бога. Яков патриархът в своето бягство също издигна едно малко олтарче, за да се срещне с Бога. А Давид, цар Давид, известният еврейски цар Давид, много години мечтаеше и искаше да осъществи в своя живот да бъде построен дом, храм, където Божият народ да се среща с Бога. Бог разреши на неговият син Соломон той да издигне храм. И ние ще чуем повече в тази възможност. В този град, скъпи приятели, също имаше много вярващи наши брати и сестри, които много години мечтаяха да си имат собствен, хубав, красив дом. 1930 година се образува Адвентната църква в град Казанлък. Но при много неблагоприятни условия започва своя живот. Първото място тя се събира в една къща на сестра Мария Сапун. В това време е наш проповедник тук, покойният вече пастор Борис Орки. След това в една стара къща на улица Неделчо Карайванов, след това в дома на брат Иван Бортоласов, неговият син и неговите внуци са между нас днеска. След това църквата за известно време има спокойствие на улица Тоби Люлиев, в една къща, наш дом, но след това беше съборена. Преместена църквата на Тодор Бояджиев, след това на Желю Манолов, след това бяхме 2 години в дома на техниката. И от 1990 година усилено водихме преговори с местните власти да осъществим тая мечта. Скъпи приятели, тук между нас има 2 братовчери. Аз не съжалявам, че не са на първите дове. Мисля да ги поставя на първите дове, но пропуснах. Брат Иван Стефанов и брат Атанас Костов. Това са първи братовчери. Те още в 1948 година са започнали първата колекта да събират, за да се построи молитвен дом. И когато аз дойдох в 1990 година тук, братята ми казваха, няма да доживеем да видим собствен молитвен дом. И когато съм се срещал и съм разговарял с тях, те само това говориха. Ще имаме ли някога собствен молитвен дом в Казанлък? Аз ги обещавах, и казвах, ще имаме. Скъпи приятели, днес къде имаме. Но съм длъжен да изкажа няколко благодарности. Първо на човеци и накрая ще изкажа най-голямата благодарност. Първата благодарност искам да изкажа на един покоен човек, който не е между нас. Бившият председател на Общинския народен съвет, Иван Хлебаров.
Този човек, вие познавате обществеността, човек сте, стана с него в Дополука и той почина по трагичен начин. Но той има и на голяма заслуга, за да имаме това място тук в Луга. Тора е една личност, която много ни съдейства, това е архитект Попов и не знам, ако е тук, би го поканил да влезе напред. Той миналата вечер ми гостува, обеща да дойде, но ако е тук, тук ли е архитект Попов? Заповядайте, господин Попов. Ако и архитект Криушиев е тук, моля да заповяда да дойде, заповядайте на първи. С архитект Попов започнахме първата си среща по телефона. И аз му изплаках нашата голяма нужда и се срещнахме и той прие при сърце и много ми е помогнал и аз съм благодарен и мисля, че всички сме му благодарен, че той направи това, което зависеше от него, за да осъществим тая идея. Архитект Стоянов, бившият главен архитект на града също и той ни помогна и трябва да признаем това нещо. Госпожа Пройкова, ако е тука, Проданова, Пройкова, тука ли е, Мария Пройкова, също е покарена, но не я виждам аз, много съжалявам. Тя също изигра голяма роля, за да имаме също това хубаво място тук. И още един човек от местната власт искам да спомня, това е господин Сарафов, кмета на града. Той с голяма отговорност, мога да кажа, и с пресърце взима нашия проблем, защото два пъти бяха при него. И той съдействаше да се уреди да има молитвен дом. Искам да изкажа благодарност на архитект Криушиев, твореца на този дом, молитвен дом. Всички се възхищаваме на него, но аз съм благодарен, че Бог го надари със способности и дарби и таланти, той да създаде този хубав дом. Вярвам, че Бог му е помогнал в това отношение, да му създаде фантазия, дарба, умение да съчетае толкова хубав краси дом да направи. Само, че архитект Рихушия го начерта на план, но някои други трябва да го осъществят. И аз съм благодарен на фирмата, която изпълни строителството. Това е фирмата, и това е мой близък приятел, вече за напрещане остани двама приятели имам вече. Моля и Гошо. Аз моля нека да станам, защото много можем да ги познаем, за много да стане. Те ще ни останат завинаги приятели, защото ние 7 месеца бяхме на фронта. Някога си обтягахме отношенията, но само за момент, за секунди вече отношенията и след това се прегръщахме и тръгнахме напред. Те устояха на думата си, казаха, че за 7 месеца ще построят молитвения дом. И аз благодаря на тях и на строителите, които взимаха участие и на помощта, която Бог им оказа да извършат прецизно своята работа. Скъпи приятели, трябва да благодарим и на нашето съюзно ръководство в София, където е нашата централа, че те се отзоваваха винаги на нашата нужда, която сме отнасяли пред тях, най-вече финансово. Имаше моменти, когато ме видяха в София, знаеха за какво отива. Но с разбиране поглеждаха и аз благодаря на братите от Съюзния съвет, че те ни помогнаха да завършим молитвения дом. Благодаря на братите и сестрите от църква Казанлък. И бих искал да изкажа и малко по-специална благодарност към някои брати и сестри. Всички взимаха да им участие, но не могат всички да вземат еднакви. Но аз благодаря на братите, които направиха и тези инсталации. До последно, до четвъртък вечерта ние сме работили с тях тук. Те много доброволен труд вложиха в построяването на църквата. Аз благодаря на братите и сестрите, които даваха средства. Много средства събрахме тук. Църквата, парното отопление, някои подобрения, телефона, на който ние стъпваме, това е дело само на доброволно дарение тук от местната църква. И аз благодаря на всички брати. Но най-голяма благодарност искам да изкажа на нашия творец и създател, че той подбуди личности в този град, които съдействаха със своите сили и умения, със своите жертви, със своите средства, да се съгради този молитвен дом. И аз искам
знак на благодарност да прочета думите, които са записани във Второ Ритовници, 7 глава, от 12 до 16 стиха. Но простете ми, пропуснах една благодарност. Не бях се отбелязвал за това. Тук е президента на фирмата, който за един месец осъществи направи столовите, на които вие стоите сега. Това е нашия приятел Румен. Значи, може да се изправи, защото много хора се интересуват от столовите. Ние му благодарим от сърце, защото той е много акуратно за един месец пое поръчката и я изпълни. Точно в деня, в който ни каза, ние отидохме и взимахме столовите и монтирахме. Искам да прочета в края само думите записани в Второ Ритовници, 7 глава, от 12 стих надолу. Тогава Господ се яви на Соломона през нощта и му каза: чух молитвата ти и избрах това място да ми бъде дом на жертви. Ако заключа небето да ни вали дъжд и ако заповядам на скакалците да изплъдят земята, или ако изпратя мор между людите си и людите ми, които се наричат с моето име, смирят себе си и се помолят и потърсят лицето ми и се върнат от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето и ще просте греха им и ще изцеля земята. Сега очите ми ще бъдат отворени и ушите ми внимателни към молитвата, която пренасяте на това място. Ето за какво е това място, скъпи приятели. При трудности, при бедствия, ние ще намерим тук разрешение на всички наши проблеми. И аз ви моля, скъпи приятели, идвайте в този молитвен дом, той е отворен широко. Може да е тесен сега. Ако видим, че е много тясен, ще направим някаква реконструкция и ще го решим. Но аз ви моля, или още един ще направим. Но аз ви моля и ви приканвам от сърце, идвайте в този молитвен дом. Ето Словото Божие казва, защо се строи молитвения дом. И имаме нужда от молитвенето му в този дом. И аз ви благодаря от сърце на всички. Он чудесен Спаситель, небето напуснув за мене, і тут на землята той страда, задався безвечно блажен. Поклонися, Боже, хвала, а как да не пея я.
уважаеми приятели, скъпи гости, драги брати и сестри! Преди да премина към моето слово във връзка с освещението на нашия молитвен дом, искам да прибавя още две благодарности към оние, които брат Злати Златев изброи. Дължим благодарност от името на нашия съюз, на нашите братя от Съединените щати, които отпуснаха твърде голяма част от сумата за този молитвен дом. И благодаря от сърце на нашия служител, брат Злати Златев, който понесе най-големия товар и като великолепен организатор и координатор успя да създаде този молитвен дом. Бог да го благослови, него и целия му дом. Днес нашите брати и сестри от Казанлък имат празник. И ние сме дошли, ние всички гости сме дошли тук, за да споделим тяхната голяма радост. Днес с Божията помощ ние се здобихме с един нов молитвен дом, за да може и нашите брати и сестри, и всички желаещи да участват в богослужението тук. Скъпи слушатели, понятието църква е едно основно библейско понятие. Ние срещаме тази дума в библейския оригинал. Стария завет на еврейски, новия завет на гръцки. По-популярно е понятието ни в новия завет, еклесия на гръцки, което означава събиране, събрание, конгрегация. Библията непрекъснато говори за църквата. Божията църква, църквата в пустинята, старозаветната църква, еврейската църква, християнската църква, новозаветната църква. Това е църквата, която Христос каза, че ще основе и то така ще я закотви, така ще я основе, че никаква сила на земята и на небето няма да бъде в състояние да я изкорени, да я унищожи. Даже Христос използва един много специфичен израз, той каза, портите адови няма да им надделе. Аз ще основа моята църква и портите адови няма да надделе над него. Благодарим на Бога за този великолепен храм. Все пак обаче, трябва да имаме предвид, че Божиите очи са ценни повече хората, отколкото сградата, орнаментите, украшенията, стените и всичко, което е направено тук. Цялата тая красота и това великолепие получава стойност в Божиите очи, благодарение на това, че вие сте тук, че ние сме тук. Хората са ценните в Божиите очи. Разумните същества, спасени чрез жертвата на Исуса. Те са ценни. Това е всъщност църквата. За нея Господ страда и умря. Нея иска Господ да спаси. Защо има църква на земята? Защо е основана Христовата църква на земята? Можем да изброим накратко четири основания. Библията ни дава четири основания за съществуването на Божия църква на земята. Първата функция на Христовата църква на земята е да бъде крепител и пазител на истината. В първото послание на апостол Павел към Тимотей, 3 глава, 14 и 15 стихове четем. Надявам се скоро да дойда при тебе, но това ти пише. В случай, че закъснея, да знаеш как трябва да се обхождат хората в Божия дом, който е църква на живия Бог, стълб и подпорка на истината. Първата функция на църквата Божия на земята е да бъде стълб и подпорка на истината. Да поддържа истината в света. Драги слушатели, за прискърбие трябва да кажем, че истината все повече и повече изчезва в нашия свят. Някога големият немски писател Вулфганг Гьоте е казал, понеже лъжата се повтаря непрекъснато на всички нива, във всички инстанции, даже в най-висшите инстанции, затова казва той и ние, радетелите на истината, трябва непрекъснато да повтаряме истината, за да не се загуби истината, защото тя все повече и повече се губи в нашия свят. А що е истина? Това е едно от най-фундаменталните понятия на човешкия речник и човешката философия. Що е истина? Големи умове и философи са се старали да дадат някакво определение и до ден днешен трудно можем да кажем това. Но за нас, вярващите хора, Библията е източник на абсолютната истина. Ако търсим пълната, завършената, съвършената истина, ние можем да я намерим в страницата на Библията на Божието Слово. Някога Пилат Понтийски
римският прокуратор в Юдея искаше да знае, що е истина, той взе повод от думите на Исуса Христа. Аз съм царя на истината. Аз за истината дойдох. А що е истина? За съжаление, той не изчака да чуе отговора. Христос беше казал и би му казал, ако той би изчакал. Христос беше заявил, аз съм пътят, истината и живот. За истината са се водили много битки, много кръв се е лял. Хората са търсили истината в науката, в природата, в религията, в живота, в смисъл на живота. Скъпи слушатели, ние можем да намерим истината в Божието Слово. Църквата има това важно предназначение да крепи истината в нашия свят, защото тя загива, тя си отива. Църквата е съхранител, пазител на истина. Коя истина? Истината за целта и смисъла на живота. Вие знаете ли защо сте се родили? Ако някой ви запита и ви каже, кажи ми, защо си се родил на земя? Знаете ли какъв е висшият смисъл на вашия живот? Интересно е, че големи умове не са могли да дадат отговор на този въпрос. Преди години, когато Айнщайн беше жив, един ученик от гимназията му пише писмо и му казва, господин Айнщайн, моля ви отговорете ми на въпроса, какъв е смисъл на човешкия живот? Аз имам и въпроса и целият отговор на Айнщайн. За съжаление, този голям ум мъдрува и в края на края ще прави извод, че няма някакъв особен виш смисъл в човешкия живот. Когато човешкият ум не е осветлен от Божия дух, от свещеното писание, той става далеч от истината. Истината за целта и смисъла на живота. Истината за Бога. Истината за човека. Какво представлява човек? Истината за страдания. Истината за бъдещето на нашия свят. Истината за края на история. Всичко това ние намираме в свещеното писание. И църквата е крепител и пазител на тази истина. Втората функция на църквата, драги слушатели, е Божия дом, църквата, да бъде място за среща с Бог. Бог всъщност е навсякъде. Както четохме във втора книга на Летовниците, преосвещаването на Соломоновия храм, молитвата на цар Соломоне, Господи, ти ми даде възможност да построя този великолепен молитвен дом. Става дума за Ерусалимския храм и някои архитекти считат Ерусалимския храм за осмото чудо на света. Ти ми даде възможност да построя този Ерусалимски храм, но ти си велики безкраен, този храм не може да те побере, небето на небесата не могат да те поберат, колко повече този храм, който ти построи. Бог е безкраен, той обитава вечността и цялата вселена. И въпреки това, Бог желая да има едно специално място, където неговият народ да чувства, че може особено, по особен начин, чрез молитва, изучаване на Библия, чрез размисъл върху вечните истини на битието, да се срещне с Бога. Някога големият френски скептик Франсуа Волтер среща едно момченце, което четяло Библията. И Волтер казал на това момченце, момченце, ти четеш Библията, но можеш ли да ми кажеш къде е Бог? Ако ти ми кажеш къде е Бог, цялата тая градина с ябълки ще бъде твоя. Момченцето в първи момент се смутило, но след това се окупитило и казало, а вие, господине, може ли да ми кажете къде не е Бог? Волтер нямал отговор на този въпрос, махнал с ръка, оставил градината с ябълки на момчето и се отминал. Къде не е Бог? Навсякъде ние виждаме Божи образ. Едно хубаво цветенце, лъчезарната усмивка на едно детенце. Навсякъде, в красотата на природа, навсякъде, в доброто на хората, в любовта между хората, навсякъде ние можем да видим Бог. Той е навсякъде. И все пак Бог иска да има един молитвен дом, където Неговият народ да се среща с Него, да размишлява върху скъпите истини на живота. Третото предназначение на църквата на земята, на Христовата църква, драги слушатели, е да бъде възпитателен институт, да възпитава хората в нравствени добродетели. Нравствени добродетели, чието дефицит така силно чувстваме в последните години. След политическите промени имахме възможност да участваме в радио и телевизионни предавания. В един такъв случай една кореспондентка от радиото, и аз ще участвам в това предаване, дойде предварително, искаше предварителна среща с мен. Една млада жена и ми каза, вие сте пастор, моля ви кажете, ние живеем в ужасно време. Чувстваме така силно този дефицит на духовни ценности. Какво да направим, за да можем да имаме нравствени, духовни ценности? И водихме дълъг разговор. Но има много хора днес, които чувстват този недостиг на духовни ценности, на нравственост. На къде отива нашия свят? Какво става с този свят?
църквата е предназначена да бъде възпитателен институт и да помогне на хората да бъдат възпитавани в нравствени ценности, духовни ценности. От какво зависи щастието на един човек? От какво зависи щастието на едно семейство? От какво зависи щастието на един народ, на българския народ? От какво? От материалните постижения. Такива имаме. Може да видите много сгради, много мостове, много нещо се направи. Щастливи сме? От какво зависи щастието на едно семейство и народ, на един цял свят, ако ще? От интелектуалните постижения, от титлите, от науката, от изкуството, от какво зависи? И наука имаме, и институти имаме, изкуство, всичко имаме. Щастливи ли сме? Не, човечеството е объркало пътя. Щастието на едно семейство, на един народ, на българския народ и на целия свят зависи от добродетелите, от нравствените добродетели. Няма ли добродетели? Няма ли любовта? Няма ли му милосърдието? Няма ли е честността? Няма ли е верността? Няма ли е чистотата? Няма да има щастие. Няма да се осмисля добре животът на никого. Защото за това именно Христос е основал своята църква, за да помогне тя в възпитаването и превъзпитаването на хората в нравствени добродетели. За съжаление, ние срещаме и този текст в Свещеното писание, който гласи: а това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена. Времена, които сега преживяваме. Защо? Защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържни, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути. Затова са усилни времената, затова нашият свят е нещастен, защото липсват добродетели. Тяхното място е заето от лоши качества, които все повече и повече напълват и ангажират живота на хората. Църквата Христова желая да помогне на хората да бъдат възпитани в нравствени добродетели. И четвъртата функция на Църквата Христова, драги слушатели, е да бъде един спасителен институт. Няма по-важна организация в Божиите очи от неговата организирана църква тук на земята. Бог следи с най-голямо внимание развитието на неговата църква. И за него това е църквата Христова е най-голяма скъпоценност. Всичките му грижи са концентрирани върху неговата църква. Защото съдбата на нашия свят зависи от съдбата на неговата църква. Ако неговата църква изчезне, този свят не би могъл да съществува нито миг. Бог не би го търпял нито миг. Бог търпи този свят, защото обича всички и защото той знае, че църквата му ще свърши най-добрата работа. Ще помогне на този загиба свят да бъде спасен той. Църквата е спасителен институт. Всеки човек е погинал грешник, казва Свещеното писание. Исус Христос дойде, за да потърси и спаси погиналото, и казва Свещеното писание, за всички грешни. Бог обича всички и желая всички да спаси, но зависи твърде много от нас. Дали ще хванем тая потегната десница? Бог желая да ни помогне, да ни приюти в своята църква. Христовата църква е съвременният Ноев кораб, който ще приюти всички желаещи да бъдат спасени и ще ги отведе от един свят на поквара, нещастие и страдание към един нов свят на чистота, на радост, на мир и на съвършенство. Това е всъщност функцията на църквата Христова. И така, драги слушатели, Бог е основал своята църква с четири цели. Първо, тя е крепител и пазител на истината. Второ, църквата Христова е място за богослужение, поклонение, молитва, размисъл. Тук в този молитвен дом, аз би желал, хиляди хора да намират много утеха. И от този молитвен дом да излизат лъчи на мир, на радост, на светлина, казалът да бъде осветлен от този молитвен дом. Милиони хора живеят в нищета, в мизерия, в мрак, в неразбиране. Молитвеният дом има това предназначение да просветлява умовете и сърцата на хората с истина. Третото предназначение на църквата е да бъде възпитателен институт, да помогне на хората да получат нравствените добродетели. И четвърта и функция е да бъде спасителен институт, да ни помогне да бъдем спасени, когато дойде краят на този свят, а той вече е на вратата. Христос основа своята църква като небесно представителство
тук на земята. Искам да прочета един последен текст, който ни представя Божия идеал за Неговата църква. В Ефесянам 5 глава четем от 25 стих надолу. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я е очистил с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Това е Божият идеал за Неговата църква. Той желая Неговата църква да се усъвършенства, да се състои от съвършени индивиди, хора с благородни души, с ясно разбиране на целта и смисъла на живота, хора, които ще действат, ще съдействат за доброто на този свят. Църква, каза той, славна, без петно, без бръчка, да бъде свята и прочна. Когато Христос ще се появи в небесните облаци и този ден не е далеч, за да приключи земната трагедия, той ще очаква да срещне едно общество, един народ, наречен църква, народ, който ще бъде съвършен, духовно съвършен, нравствено съвършенства в нейните очи. Един хубав цитат като пояснение в книгата на религиозната писателка Пророци и царе. Бог оценява своята църква не по външни превъзходства, а по искрената набожност, която я отличава от света. Той я преценява по растежа на членовете и в познаването на Христа, и по напредъка и в духовната опитност. Той търси в нея принципите на любовта и добротата. Една църква може да бъде най-бедната в страната. Може да липсва измамното с външно великолепие. Но ако нейните членове притежават принципите на Христовия характер, ангели ще участват в нейните богослужения. Хвалебствията и сърдечната благодарност ще се издигат към Бога като приятна жертва. Обръщам се специално към братята и сестрите в Казанлък. Искате ли небесни интелигенти да участват в вашето богослужение, да бъдат ваши невидими гости и посетители? Тогава направете това, което изисква Божието Слово. Ако ние всъщност имаме принципите на Христовия характер, тогава ангелите с удоволствие ще присъстват на нашето богослужение и да много помогне това да стане действителност. Искам да завърша с един последен текст от Свещеното писание. Бих желал той да звучи като апел към всички нас, като вярващи хора, като части на Христовото тяло и по-специално към нашите брати и сестри от Казанлък. В първото Петрово послание, втората глава, 5 стих. Можем да прочетем стихове за Бълмата. При когото, идвайки като при жив камък, от човеците отхвърлен, а от Бога избрани скъпоценен, и вие като живи камъни се съграждате в духовен дом, за да станете свято свещенство, да принасете духовни жертви, благоприятни на Бога чрез Исуса Христа. Живи камъни. Този молитвен дом е строен от мъртви камъни. Мъртъв материал, така че изглежда толкова хубаво. Но Божият идеал е членовете на църквата да се вградат в църквата вече като живи камъни и да принасят духовни жертви за Божия слава и за доброто на мнозина, за спасението на този град и на това общество. И Бог да ни благослови и да ни помогне за това. Амин. Уважаеми слушатели, сега настъпва най-сюбилният момент на нашата церемония във връзка с освещението на този нов молитвен дом. Ще замоля всички ви да се изправите, а ние тук, пасторите, ще коленичим, за да изкажем благодарствена молитва на нашия небесен баща и Творец, който ни помогна да се сгодим с този молитвен дом. Бог, Творец, Създател, Велики Владико на целия Всемир и на нас човеците, баща на Авраама, Исака и Якова, патриарсите и бащите на Израилевият народ, баща небесен и наш покровител,
към Тебе се обръщаме и към Тебе отправяме сърцата си, приливащи от благодарност за голямата милост, която Ти показа и в този град, за този молитвен дом, който го подари и като че ли го сне от небето готов за Твоят народ. Господи, като Твой народ, заслужаваме ли тази милост? Заслужаваме ли този дар? Но Твоята благодат е безгранична и Твоето желание да спасиш много души в този град е неизмерима. И затова покажи милост към града, като първо осветиш с присъствието си този молитвен дом и осветиш сърцата и умовете на всички, които присъстваме тук и които за бъдеще ще прекрачат прага на Твоят молитвен дом. А Ти си обещал чрез пророк Исаия, че ще стане молитвен дом за всичките племена и народи по земята. А това означава за този град, за всички, които пожелаят да влязат в него. Доведи ги, Господи, с ангелите и с Святият си Дух и в близко бъдеще той да стане тесен и да стане нужда да бъде разширен. Да когато дойде Твоето пришествие, едно голямо множество и от този град да Те посрещнат приготвени, облечени в Христовата правда, чистата Негова Божествена правда и проповядвали, разнесли веста за скорошното Ти идване, били и Твои свидетели чрез живота си, чрез поведението си, така щото мнозина да се обърнат към Тебе. Благослови всички участници, които са взели участие в съграждането на този молитвен дом. И нека Твоята милост да почива на тях и на тяхните домове. И нека тя да се изрази най-вече в откриването на Твоята истина на тяхните умове и сърца, за да могат и те да се вградят духовно в този дом и един ден и те да вземат участие в спасението, което си обещал. Благослови братята и сестрите да бъдат сол и светлина на този град, така щото хиляди да повярват, хиляди да дойдат при Твоите нозе и един ден радостта ни в небето да бъде пълна. В Твоите благи ръце се оставяме и молим според обещанието си да го изпълниш чрез заслугите на Господа Исуса Христа, нашия Спасител. Амин. Амин. Oh,
двамата старейшини, брат Бортоласов и брат Кизерев, ако обичат да дойдат тук на подиум. Скъпи братя, вие сте избрани да бъдете старейшини на нашата църква в Казанлък. От името на Съюза на църкви на адвентисти от седмия ден в България, предавам на вас тържествено ключовете на тази сграда. И желая Божието благословение да почива над вас, да бъдете верни, предани, самоотвержени служители, да пасете Божието славо стадо, да излизате и да влизате и да съдействате за разпространяването на великите истини на свещеното писание в този град. Бог да ви благослови! Искаме да се разделим с нашите приятели, които ни помогнаха със съграждането на нашия молитвен дом. Искаме със съвсем малки подаръци да се отблагодарим към тях. И това ще направим сега в този момент. Благодаря от името на всички. И ви пожелавам всичко добро в новата къща. Но до църкви.
Благодаря. Майстър Иван в църквата. Но всички метални части, които са направени в църквата, са негово дело. Това е нашия приятел Трифон и аз от сърце му подарявам Божието слово. Благодарим. Аз искам да подаря една Библия на един хазаин, който 2 години не беше приютил в дома на техниката. Байлия. Познаваме го всички. Байлия, благодарим от сърце. Thank you.
тече чрез без страха, сърце царува мира, щом над мен е Божията ръка. Ще спаси те под вражи стели,
една последна молитва на благодарност за възкресението. Татко наш небесен, в края на един благословен от Тебе съботен ден, със сърца изпълнени от благодарност, радост и щастие за тези минути, които бяхме заедно и прекарахме тук, на това тържество по случай откриването и освещението на този молитвен дом. Господи, ние Ти изказваме безкрайна благодарност за това, защото преди 4 години ние не можехме нито да мислим, нито да мечтаем за подобни обстоятелства. Но ето Ти допусна и в нашата страна да имаме свобода и благодат и да се здобиваме и с молитвени домове, и свободно да можем да изповядваме нашата вяра. Господи, моля Те, благослови всички, които присъствахме на това тържество. Ние сега ще се разделим с радост в нашите сърца, но отново ще ни завладеят всекидневните грижи, трудности и проблеми. Затова, както бяхме в тази последна песен, Господи, Ти си приготвил един небесен дом. Ти си приготвил и едно вечно спасение на всички, които са послушни на святите принципи и които приемат Исуса Христа като личен спасител. Моля Те, помогни да бъдем в този небесен дом. Ние сами не можем да сторим това. Знаем колко сме слаби, но в името и заслугите на Исус, който умря на Голгота, който даде живота си за нас и ни уверява в своята любов, да ни прости всичко, с каквото сме оскърбявали небесния Бог и да ни приеме за себе си като свои дъщери и свои синове. Татко наш, още веднъж те моля, благослови всички, които са взели участие в построяването на този дом. Моля Те, благослови техните семейства, техните близки. Моля Те да благословиш и всички, които присъстваме тук и сега, когато ще се разделим и започваме една нова седмица, Господи, Ти ни пази и Ти ни закриваш с Твоите святи ангели. Сега в момента някои ще пътуват. Моля Те, придружи ги също, докато се приберат до техните домове. Слава, величие поднасяме на Отец, на Бог Отец, на Исуса Христа и на Святия Дух. Заради милостта и любовта попросихме и Ти благодарихме за това. Амин. Нека да се. Сега ще чуем пак някакво песни. Оставайте скоро, да ни вземе у дома, дето няма сълзи и тревога, победена е смъртта и вече живот. Живот той в небе ще ни дари, на Бога, Бог за нас се наплати, и тази земя.